Здравейте хора, добре дошли обратно в моя канал. Днес ще говоря за 8-те най-важни стъпки при отслабване и редуциране на подкожни мазнини. Но преди това не забравяйте да се абонирате за канала и да ме последвате в Instagram. Долу в описанието ще намерите линк към моя Instagram. Също така изгледайте предишните клипчета. И така, нека да пристъпим към темата. Според последни проучвания, над 55% от българите над 18 годишна възраст са с наднормено тегло, което е предпоставка за много болести. Това значи, че те трябва да променят нещо в своя начин на живот, било то в своите хранителни навици или в тренировките. На първо място съм поставил калориен дефицит или още отрицателен калориен баланс. Калориен дефицит значи приетите калории да са по-малко от изразходените калории. Тялото компенсира недостига на калории чрез липолиза, разграждане на мазнините. Може да навлезем в калориен дефицит по три различни начина. Първият начин е да увеличим изразходените калории чрез намаляване на приетите калории плюс запазване на физическата активност. Какво ще рече това? Да си представим, че за да поддържаме тегло трябва да приемаме 2500 калории и да тренираме по 3 пъти на седмица. При първия начин ще приемаме, например, 2200 калории с 3 тренировки на седмица. Втория начин е увеличаване на изразходените калории чрез физическа активност и запазване на калориите, които си приемаме от храната. Например, приемаме си 2500 калории, обаче тренираме по 4 пъти на седмица. Дори една разходка е достатъчна, за да навлезем в калориен дефицит в такъв случай. Т.е. не е нужно да правим четвърта тренировка. Това между другото са много важни неща, на които трябва да се наблегне. Те са също толкова важни, колкото тренировките. Например, да се изкачваме пеша по стълбите, без да ползваме асансьор, да ходим с колело на работа, вместо с кола, или просто да правим една допълнителна разходка на седмица. Това също много би помогнало да сме в калориен дефицит. Третия вариант е комбиниране на първите два. Тоест, намаляме калориите от приетата храна и увеличаване на физическата активност. Това всъщност е най-ефективният вариант от трите. Тук трябва да отворя една скоба и да кажа, че прекалено високия калориен дефицит при тинейджери не е препоръчителен, тъй като тогава се развиват органите и жлезите и може недостига на калории да забави, дори да спре развитието на органи и секрецията на някои хормони, което значи, че трябва да ги приемаме по изкуствен начин, като терапевтична доза до края на живота си. Също така може да доведе до хранително разстройство. Това най-вече се среща при млади момичета, но също така и при момчета. Затова бъдете разумни и внимавайте. Нека да не изпадаме в крайности и да влошим здравето си. Всъщност, дори да сте в калориен дефицит, трябва да внимавате каква храна консумирате. И тук пристъпваме към втора точка. Прием на цели непреработени храни. Какво значи това? Храни като месо, риба, плодове, зеленчуци, яйца, които не са минали никаква обработка. Сега някой да не си помисли, че трябва да консумира месо и яйца сурови. Не. Те трябва да се минат термична обработка. Всъщност има много хора, които консумират яйца сурови. Аз също познавам такива хора. Истината е, че в такъв случай яйцето не се освоява на 100%, то се освоява горе-долу на 50%. Например, в едно яйце има 6 грама протеин. Това значи, че само 3 грама от този протеин ще бъдат освоени. Освен това, рискуваме да хванем салмонелоза. Така че
трябва да се мине през термична обработка. Преработени храни са всички, които са в опаковка. Всъщност така най-лесно може да ги разграничим. Непреработените храни са тези, които са извън опаковка и са минали възможно най-малка обработка. Каква е разликата между преработени и непреработени храни? Всъщност, колкото повече е преработена една храна, толкова по-малко микронутриенти, т.е. витамини и минерали съдържа тя, също така и фибри, което от своя страна води до забавяне на метаболизма, оттам по-малко горене на мъзнини и съответно по-трудно изграждане на мускулна маса. Непреработените храни, да речем плодовете и зеленчуците, съдържат много фибри, но с тях също не трябва да се прекалява с някой от тях заради високия им гликемичен индекс и някои от тях съдържат повече калории. Ние целим калориен дефицит, тъй като искаме да отслабнем. Също така трябва да се стремим към храни, които имат по-малко добавки, например съдържат по-малко консерванти, по-малко изкуствено добавена сол или захар, и трябва да се стремим към набавяне на качествено макро и микронутриенти от цели непреработени храни. Тук пристъпваме към третата точка. Прием на достатъчно протеин. Протеин или още белтъчни, това е един от трите макронутриента наред с въглехидратите и мазнините. Протеинът има изграждаща функция, той отговаря за изграждането на тъкани и органи. Всъщност около 20% от мускулите ни се състоят от протеин. Протеин се съдържа в месото, рибата, яйцата, бобовите храни. Едно от неговите свойства е това, че той увеличава нивата на хормон на ситостта, лептин, и намалява нивата на хормона на глада, което значи, че приемаме по-малко калории и съответно сме в калориен дефицит, докато при приема на преработени храни, както споменах в предната точка, хормона на глада, грелин, е в доста по-високи нива. Всъщност, когато ядем преработени храни, не се чувстваме сити, чувстваме се гладни, което ни кара да ядем повече и повече. Всъщност, в много от тях се съдържат някакви вещества, които ни карат да ядем още и още, и оттам увеличаваме своите калории, може даже да сме в калориен излишък, т.е. да приемаме повече калории, колкото са нужни дори за поддържане на тегло, и да започнем да качваме килограми вместо да отслабваме. Протеинът също така е неизменна част от тренировките. Защо това е така? Както казах в началото на трета точка, той отговаря за изграждането на тъкани и също така за възстановяването от тренировка, съответно ни подготвя за следващата тренировка. Какви количества трябва да приемаме? Това е много спорен въпрос. Най-точно може да се каже, че за отслабване трябва да се приемат между 1,8 и 2,7 грама на телесен килограм. Това естествено е много относително, тъй като зависи от пол, от физическа активност и така нататък.
срещал съм всъщност статии, в които пише, че за да покачваме мускулна маса, трябва да приемаме по 1 грам на телесен килограм, което е абсурдно. Това няма как да се случи, даже за хора, които въобще не тренират, това е много малко количество. За покачване на мускулна маса, даже 2 грама са малко, може би 2,5 грама е оптималното количество. Както споменах, за отслабване, количеството трябва да е между 1,8 и 2,7 грама. Това отговаря за. Това помага за запазването на нашата мускулна маса и свалянето на подкожни мазнини. Така, преминаваме към четвърта точка. Тренировки с тежести и по-малко кардио. Защо това трябва да е така? Много хора, когато решат да отслабват, започват да правят само и единствено кардио, като най-срещаното кардио е бягане в парка, на стадиона или на бягащата пътека в фитнеса. Нищо друго, освен кардио. Те не признават просто тренировките с тежести. Защо трябва да правим тренировки с тежести? След тренировката с тежести имаме един afterburn ефект. Какво значи това? Часове след провеждане на тренировката все още горим калории. Дори да са в малко количество, това няма толкова голямо значение, защото в продължителен, в дългосрочен план това дава резултати и ни помага. Всъщност, колкото повече мускулна маса има един човек, толкова повече калории гори в покой. Тоест, без да прави нищо, той гори повече калории, отколкото когато има повече мазнини. Тренировките с тежести имат изграждащ мускулите ефект и запазват мускулната маса. Да речем, един човек прави само кардио, без тренировки с тежести. Да, този човек ще започне да отслабва, обаче наред с подкожните мазнини той започва да сваля и мускул. Тъй като когато мускулите не се използват по предназначение, те се явяват като енергиен източник за нашето тяло. И ние започваме да горим мускули. В такива случаи хората стават слаби, skinny fat е точната дума, обвисват, отпуснати са, видимо са отслабнали, обаче не изглеждат добре в кожата си. Тъй като мускулите са тези, които дават форма на нашето тяло, на нашите мускули. Много хора също така спазват само диета, без да тренират дори с тежести или да правят кардио. В такъв случай те свалят мускули и подкожни мазнини в съотношение 1 към 1, т.е. да речем свалили сте 5 кг, обаче от тези 5 кг 2,5 кг са мускули, останалите 2,5 кг са мазнини и така като отслабнем, трябва да започваме наново да градим своите мускули, за да изглеждаме по-добре. Най-добре е когато правим рекомпозиция, т.е. сваляме подкожни мазнини и увеличаваме своята мускулна маса едновременно. Но какви упражнения да използваме за това, ще разберете във втора част на видеоклипа. Затова се абонирайте, харесайте клипчето, коментирайте отдолу. Последвайте ме в Instagram, където съм доста активен и може да ме питате каквото решите. И ще се видим в следващия клип. Чао, хора!